Знаково събитие се проведе в Равда. За първи път там бе връчен почетен знак на заслужили местни жители. В препълнената концертна зала на кметството, пред погледите на зам-областния управител Златко Димитров, заместник-кмета на община Несебър Ели Кирилова и още дозина общински съветници, бяха наградени всички кметове на Равда. Свой скъпоценен приз от настоящия кмет Андон Бакалов получиха Апостол Дуков, Димитър Младенов, Трайко Божинов, Никола Харизанов, Атанас Колодеев, Стоянка Озунова, Атанас Бербатов, Ангелина Тодорова и Любомир Даменлиев. Отделно бяха почетени заслугите за развитието на Равда на други местни личности, като Мария Русева, директор на училище, Денка Танева, Божана Бухчева, Златил Златилов, Мария Димитрова, учители, Иван Дели Атанасов, дългогодишен общественик, Виолета Офилова, секретар-библиотекар, Магдалена Мандулева и Стоян Голев, бивши кметове на община Несебър, доктор инженер Димитър Козаров, озеленител, Никола Дели Атанасов, фелшер, Димитър Хрусафов, ръководител на футболен клуб Равда, както и изявените спортисти Лъчезар Димитров, Стоян Козаров и Иван Петрушев. От училището в село Равда, Свети Кирил и Методий, връчиха специални грамоти на учителите, наградени с почетен знак. Господин Бакалов, страхотна инициатива. Как се роди идеята да бъдат наградени хора от село Равда? Идеята е още от самото начало, от встъпването на моята длъжност, но трябваше да дойде време така да обмислим как да се случи. По принцип това беше наша традиционна среща на всички стари, живи, бивши кметове на нашето населено място, но тази година с настъпването на новата 2010 година, като първото десетилетие от новото хилядолетие, решихме да наградим и да почтем труда, заслугите на всеки един, който е допринесъл за развитието и просперитета на нашето населено място. Огромен брой хора бяха наградени. Дали инициативата ще продължи за в бъдеще? Искрено казвам, ще се радвам тази традиция и инициатива да продължи, а огромният брой ще се поражда на това, защото тази традиция е правена за първи път в историята на нашето населено място. Тоест ще се надяваме да продължи? Естествено. Коледа и Нова година предстоят. Какво си пожелавате на вас лично, на жителите на село Равда? Пожелавам първо здраве. То е традиционно шаблонно, но освен това, с настъпването на Рождество Христово и Нова година, нека да оцеляваме чрез ценностите и добродетелите, които съм убеден, че всеки един от нас има и носи в своята душа и сърце, и да се сещаме за такива добри поводи и да ценим доброто и около него да градим и да настрояваме всичките наши личностни качества. Благодаря ви, успешна 2010 година. Благодаря и на вас, на вашите екипи и на вашите зрители.